Здравейте! Днес гостуваме на мебелна компания Валиан. Когато говорим за производство на мебели от висок клас, точността е от решаващо значение, но често обаче трудностите при заснемането на обекти остават скрити за крайния клиент. Бихте ли ни разказали повече за историята на компанията и как изглеждаше процесът преди внедряването на Leica ICS-50? Здравейте, аз съм инженер Николай Георгиев и от повече от 20 години работя във фирма Валиан. Самата фирма е вече 27 години на пазара, като произвеждаме висок клас мебели, всяко естество, както частни поръчки, така и завеждаме хотели, серийно производство, общи части на хотели, всичко, което е свързано с мебелите. Преди да откриеме ICS-50, имахме голям проблем с взимането на размери, като това нещо беше доста трудоемко, времеемко, човекоемко. Сега всичко е сведено, много бързо, комплексно се случват нещата. Елиминираме голяма част от грешките, които се допускаха при взимането на размери с рулетка, лазер, нивелир и така нататък. Разкажете ни малко повече за това как вземахте размерите до сега и какво ви костваше това и какви проблеми успяхте да решите с Leica ICS-50? Преди това взимахме размерите, като опъвахме рулетки, пускахме лазерни нивелири. Всичко се подравняваше, трябваха няколко човека, много време, няколко посещения. Когато става въпрос за големи пространства, също имахме проблем, пренасяне на коти и всичките тези неща. Скициране на помещението, съответно нанасянето на размерите от механичната рулетка на самия чертеж става ръчно. Бъркват се цифри, завъртат се цифри. След това проектантите и конструкторите трябва да вземат тези данни, да ги обработят, да ги нанесат в чертежа, докато при лейката това цялото нещо става съвсем автоматично и тя ти генерира тримерен обект, измерен с уникална точност. Нека влезем и в техническите детайли. Как се справяте с заснемането на сложните интериорни елементи, като стълбищни клетки, стенни облицовки или заоблени плотове? Смятам, че IC50 изключително много улесни нашия процес и заснемането на такива обекти, защото преди, поне по старите ни методи, които използвахме, такива места отнемаха дни, даже и седмици, изключително много труд и различни хора, докато сега в момента мога сам самичък за броени часове да взема размери, шаблони и други изключително трудни обекти. VPN беше революция за нас, като често в мебелният монтаж имаме скрити позиции, които са трудно достъпни с лазер и затова използваме VPN, който ни помага да достигнем тези трудно достъпни места, да вземем размерите, например, зад колона, ниша или трудно достъпни на високи скрити позиции. С VPN можем буквално да докоснем всяка точка в пространството и тя автоматично да се прехвърли в 3D модела на таблета. Това ни позволява да заснемем не само габаритите, но и детайлите, като позиции на ВК изводи, извивки на орнаменти, по стени и други специфични архитектурни детайли. Друго важно допълнение, което използваме, е таблетът, който ни позволява в реален план да видим 3D изображението, можем да видим какво сме изпуснали и след това лесно да направим снимки с вградената камера, която прикачва снимките директно към конкретните точки за измерване. Това улеснява процесът на чертожниците, проектантите, защото могат без да са били на място да видят обекта и да го сравнят с чертежът. Тази визуализация ни дава увереност, че проектът ще бъде изпълнен без изненади при монтажа. Бихте ли ни казали как ICS-50 промени крайния продукт за Валиан? Драстично го промени, защото по този начин
Монтажът става изключително бързо, не ходиме по няколко пъти на обектите, не правиме шаблони. Монтажниците като отидат знаят, че мебел ще влезне, няма да режеме на обекта и всичко става прекрасно. Просто отиваме, слагаме мебела и се тръгваме. И благодарение на Vacom Geo успяхме много бързо да внедрим продукта на Leica ITS-50 и вече го използваме с пълна сила. Очакваме нови интересни неща от тях, които да ни заинтригуват още повече, но мисля, че в момента това е най-доброто на пазара, което може да помогне на една мебелна фирма.